Особеното в това място, че нещо има тук, което и аз не го знаех. През цялото време останах с впечатлението, че това са представители на Министерството на земеделието. Уфолози и войници, тук земята се попали. Своя данък пръст облици, доброволно са си дали. Но златото се не намери, нито пък на пъскивод. Тук изгубените двери скриха тайната от цял народ. Не зато и мълчи печат, кой цари, че не копа. И защо бе на страната тая дупка господа? Хиляди пари държавни тук се потрошиха, жертви паднаха безславно, учените ги подходиха. Изгоря една палата със секретно досие. Кирил Кънев бил пиратка от мистичното небе. Експедиция фатална, свършила с фатален край, че причина колегиална феноменът пратил май. Много учтиво от ваша страна. Кажете ми с какво съм заслужил, за да ме посетите. Вика, ще ти кажем след малко, но има неща, които мога да ти ги кажа, има неща, които не мога да ти кажа. Сега не мога да кажа точно колко сме пили, обаче имаше всичко. Анонаки, рептили, даже Веско Маринов ми се представи за потен. Абе да го знам, той пича бил готин. НЛО се движи по посока на вятъра, ама едва сме къснали и то в екватора. Сещам се, че имаше изсилка с ракета. Ама ви да не сте от друга планета. Да, има още две. 10-та планета ще бъде открита, а 11-та планета не може да открите, защото не разполагате с такава апаратура, която ние имаме.